Тази вечер ще започнем 21-та глава от Евангелието на Матея. Ще прочета малко повече от 1 до 17 стих. И като се приближиха до Ерусалим и дойдоха в Итваге при Лионския хълм, тогава Исус изпрати двама ученици и им каза: идете в селото, което насреща ви, и веднага ще намерите вързана ослица и осле с нея. Отвържете ги и докарайте ми ги. И ако някой ви рече нещо, кажете: на Господа трябва, и веднага ще ги изпратя. А това стана, за да се сбъде реченото от пророка, който казва: речете на Сионовата дъщеря: ето твой цар иди при тебе, кротък и въседнал на осел, и на осле рожба на ослица. И тъй учениците отидоха и сториха, както им зарече Исус, докараха ослиците и ослето и намятаха на тях дрехите си, и той въседна върху тях. А по-голямата част от мнозинството постилаше дрехите си по пътя, други пък сечаха клони от дървета и ги постилаха по пътя. А мнозинствата, които вървяха пред него и които го следваха, викаха: осанна на Давидовия син, благословен, който иде в Господното име, осанна във висините. Когато влезе в Ерусалим, целият град се раздвижи и питаха: кой е този? А народът отговаряше: той е пророкът Исус, който е от Назарет Галилейски. И Исус влезе в Божия храм и изпъди всички, които продаваха и купуваха в храма, прикатури масите на сребромените и соловите на онези, които продаваха гълбите, и каза им: писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го правите разбойнически вертеп. И някои слепи и куци дойдоха при него в храма, и той ги изцели. А главните свещеници и книжници, като видяха чудесните дела, които стори, децата, които викаха в храма: осанна на Давидовия син, възнегодуваха и му рекоха: чуваш ли какво казват тия? А Исус им каза: чувам. Не сте ли никога чели? И с устата на младенците и с учащите приготвил си хвала. И като ги остави, излезе вън от града до Витани, където и принощува. Това е тържественото влизане на Исус в Ерусалим и това е последната седмица от земния му живот. Виждаме една картина с едно осле. Знам, че много се проповядва, но понеже ние следваме Евангелието стих по стих, и тази вечер ще кажа няколко думи за това. Ослето беше вързано, т.е. то не можеше да бъде употребено. Но на Исус му трябваше. И той изпрати ученици и каза: идете, развържете ослето, и ако някой ви пита какво правите, кажете: на Господа трябва. Те отидоха и сториха така. Развързаха ослето, доведоха го при Исус, намятаха дрехи върху него и постилаха по пътя и започнаха великласно да викат. Това осле, много тълкователи са единодушни, че това сме ние, хората. Много често в живота ние искаме да бъдем употребени, но сме вързани. Ако дойде малко напред така, нали няма проблем, защото много ми света тук. Ако ние дойдем при Исус и искаме да му служим, първото нещо е трябва да бъдем развързани. От какво? И кое е онова нещо, което може да ни върши? Поне ще ви кажа две неща. Едното е греха. Това са нашите слабости, това е машината, която произвежда грехът в живота ни. Грехът е нещо, което отваря врата за дявола и той спокойно влиза и руши. Тогава ние сме вързани. Няма как, примерно, да искаш да служиш на Бога и в същото време да имаш едно, как да кажа, благоразположение към греха.
и Той да живее в твоя живот. И Той да бъде част от твоя живот. Нещо, за което ти не искаш да се бориш, любими грехове, любими неща, които не искаш да се откажеш. Така че, първата връзка, първото нещо, което ние трябва да започнем битка, това е да се развършим от греховете си. Те са нашата връзка. Ще кажете, но как? Ами Исус, аз след малко ще накрая така ще завърша, може би, когато стигна до храма, ще дам по-добро обяснение. За сега само ще кажа, че Исус е вратата и Той, чрез кръвта си, свидетелство на нашето Слово, на Божието Слово в нас, ние побеждаваме лукавия, т.е. развързани сме от Него. Кръвта Му ни умива очиства и ние сме чисти. И когато сме чисти от греха, тогава Той може да ни употребява. В едно чисто сърце Бог може да обитава, Бог може да посети, Бог може да го призове. Но няма как, дори и да познаваш отлично Словото, да четеш, да слушаш, да се молиш, да посещаваш църква. Но ако ти имаш компромис и благоразположено сърце към греха, няма как да се случат нещата. Втората връзка, това е житейските грижи, примамка на богатство, пожелания за други неща. Може би, когато говорим за греха, изтръпваме, защото знаем, че пораженията са вечно погибел. Обаче, когато говорим за житейски грижи, примамка на богатство, пожелания за други неща, някак си слуха ни, напрежението, усърдието да го чуем, намалява. И си мислим, че може би то не касае нас. Може би не е за мен. За брата да. Той сигурно има проблем. Други брат също сигурно. Ама аз не. А всъщност, може би оттам започват и най-големите проблеми. Житейски грижи. Работа. Цяла нощ си планирал. Дори и сън те не хваща. Планираш какво ще работиш днеска. Как ще разпределиш хората. Как ще започне работата. Каква работа трябва да свършиш. Къде трябва да отидеш. Какво трябва да направиш. Житейски грижи. Време за слово. Няма време, бе, брат. Няма време. Време за молитва. О, абсурд. Или пък, аз не знам как да се моля, бе, брат. И някак си мислим, че с това ние се извиняваме. Църква. Прави ли ми впечатление, че сряда поне два или три пъти сме по-малко винаги. Защо ли не знам? Много хора свикнаха и се научиха да идват само в неделя. Аз съм казвал и пак ще ви го кажа. Ако ти започнеш само неделите да идваш, ще видиш, че ще дойде момент, в който ще кажеш: а, защо всяка неделя? Не може ли една неделя да си почина? Не може ли една неделя да отида някъде? Разбира се, че можеш. Ти имаш свободна воля, никой не може да ти заповядва. Ти решаваш и ти планираш живота си. Но виждате ли? Вижте как може нещо да ви впримчи. Житейски грижи. Нямаш време, нямаш време, нямаш време. Аз искам да ви обърна и още едно внимание тук на първите две, които казах. Молитвата и Словото. Защо тук много куцаме? Една работа върху Словото, личната, ежедневната, може да бъде плодоносна тогава, когато го съчетаете с молитвата. Същото важи и за молитвата. Една истинска, плодоносна молитва с Бога е тогава, когато го съчетаете с Божието Слово. Молитвата и Словото, аз лично не ги отделям. За мен те са едно. Примерно, четеш Божиите заповеди. Стигнал се там някъде, Изход или Второзаконие, не убивай.
или не лъжи. Как го четете това? Просто го четете. А, това са 10 Божи заповеди. А, това е закона. Набързо. Аз ги знам. И минаваме бързо. Обаче, в Новия Завет, те са потвърдени. Примерно, какво ще кажете? Не лъжи свидетелство. Не лъжи. Не кради. Дали в Новия Завет са потвърдени тези заповеди? Да? И аз питам, как сега вие ще разговаряте с Бог? Как да съчетаете Словото и молитвата? Кога ще започнете да изпитвате наслада? Насладата идва, когато се има реален разговор с Бога, защото това е молитва. Истинската молитва е разговор с Бога. Как ще го направите това? Чрез Божието Слово и молитвата. И ето, връщам се на примера. Не лъжи. Спирам. Моят Бог в момента ми казва чрез Словото, Той говори на сърцето ми чрез Словото и ми казва, сини мой, на име ми назова. Спри да лъжеш. Аз не искам ти да лъжеш. Аз не искам моите деца да лъжат. Бащата на лъжата е друг. Аз не съм бащата на лъжата. Аз съм бащата на истината и на светлината. Бащата на лъжата и на тъмнината е врагът на душата ви, дявола. Не ползвайте неговите атрибути, неговите средства, с които той воюва срещу нас. И когато чета този стих не лъжи, аз започвам да изпитвам, да изследвам моята съвест. Господи, ти ми казваш, но аз до сега как съм постъпвал? Какво съм правил? И наблюдавайте съвестта си. Ако ти обичаш да правиш компромиси, примерно да лъжеш в твоето ежедневие, значи, нека да имаме едно такава оговорка, няма малка лъжа, няма голяма лъжа, няма благородна лъжа, няма бяла лъжа. Лъжа. Бащата на лъжата, под каквато и да е форма, е дявола. Той е източника, не Бог. Така че, нека тия категории, които често даваме за тях, като мислим, че като така меко се изразим за нея, тя ще ни унивини. Не, лъжата си е лъжа и тя си е грях, чрез който дяволът ни връзва. Грехът отваря врата за него и тогава идват проблемите. Вместо благословение, вместо Божията грижа и любов да се изсипва върху нас, идва проклятие. Ограбване на здравето ни, на финансите ни, изтича някъде нещо, взаимоотношенията на напрежение в семейството, на работата, в църквата, все някъде нещо ще избухне. Защо? Ако ежедневно, това е моя живот, ежедневно го правя това, вижте как Словото и молитвата вървят заедно. Това е молитва. Когато ти четеш стиха ни лъжи и започваш да разсъждаваш, аз разсъждавам на глас пред него. Вижда се и стаята. Има се скришна стая, там се затварям и започвам да се моля със Словото. Понякога върху един стих мога да изкарам 5 часа, понякога върху една глава мога да изкарам 1 час. Няма значение това. Разговорът може да е скоротечен, може да е бавен. Зависи според ситуацията и обстоятелствата. Важното е това да се случва. Всеки Божий ден. Всеки Божий ден. За да станеш силен и да не позволяваш дявола да те връзва. И ти да бъдеш развързан. И Божието благословение да тече върху тебе. Рано или късно ще дойде призовка от Бога към теб. Знаете ли, това е благовреме, което имаме от Бога в моя живот, в твоя живот. Да имаш тихо време да четеш всеки ден. Спомнете си от колко години имате възможност всеки ден да четете без някой да ви заплашва, да ви забранява. Аз вече от тези години, когато беше по-страшно, по-забранено,
изчезнаха. Забравихме ги. И въпреки онова време, тогава лично, всеки в домът си можеше да се моли, всеки в домът си можеше да чете, всеки в домът си може, ако иска и по цяла нощ да прекара с Бога, никой не можеше да ни спре. Стига само да има разбиране, глад и жажда за Бог. Така че, ако ние всеки ден постоянстваме Словото, четем, разсъждаваме, молим се с това Слово, което в момента разсъждаваме, отново ще повторя, не по този начин. Примерно, прочетете 10 глави. Да кажем, от 1 до 10 глава на Матея, прочитате ги един час, примерно. И след това оставяте Библията и започвате да се молите. Какво правихте през този час? Когато четяхте стиховете, какво си мислихте в момента? Къде бяхте? Ако аз вярвам, че Бог ми говори, молитвата е започнала. Това е разговор. Няма значение, че чета. Мога да е по-бавно. Някой път, някой стих ме спре и повече нататък не мога да продължа. Върху този стих мога да продължа часове. И докато аз мога да черпя от него, аз не мърдам от този стих. Това е разговор. Това е общението ни с моя Бог. Църквата също е важно място. Забележете сега, ние се събираме и общуваме. Успеха на първата църква. В какво се състоеше? Да, дойде Пятидесетница, Святия Дух се изля. Но трябва да знаете, тези хиляди хора, които повярваха, не настъпи никакъв хаос. Организацията, която успяха да направят апостолите с мъдрост от Бога, беше следната. Те постоянстваха, казва, в четири неща. Едното е поучението на апостолите. Вижте защо е домина църква. Слава Бог, имаме и служение. Църквата ни има двама пастори, има и още пастори, помощници, има и дякони, има пресвитери. Има доста старее, които много години са във вярата, имат своя опит. Има, църквата има добър гръбнак. И църквата може да посреща трудности, които, нали, да кажем, от рода на доктринални трудности, относно истините на Божието Слово. Има до кого да се допитате. Не сте оставени сираци. Това е църквата. Поучението на апостолите. Второ, общението един с друг. Една от причините, поради които идваме тук, не е само да слушаме Слово. Аз идвам, за да се срещна с Христа, но аз идвам да се срещна и с Тебе. Един с друг. Да се стиснем ръцете, да Те погледна в лицето и да Ти попитам, как си, мой брат? Представете си, днеска може да имам нужда от Него. А пък защо не е обратно? Може и аз да им, той да има нужда от мен. И забележете колко непринудено ние се срещаме тук на това място. Без да има някакви специални уговорки, ма един е затруднен, друг е затруднен. Не, църквата ни събира заедно. Времето на служението е време, в което ние се събираме всички заедно. Затова имайте го това изпредвид, че когато идваш на църква, да, ти можеш да си мислиш в момента, че нямаш нужда от някакъв проблем, който да търсиш помощ от някого. Но трябва да помислиш и друго, че някой друг може да има нужда от теб. Само да те види или пък да ти стисне ръката, да си поговорите малко, да го насърчиш нещо или той теб да насърчи, не знам. И така всички от тук да излезем благословени от това, че сме били заедно. Това постоянстваха първата църква. Поучението на апостолите, общението, Господната вечеря. Ние имаме в месеца един път. Това значи 12, един път, ако имаме извънредна, за когато дойде, нали, Възкресението. Някой път на четвъртъка, нали, правим,
когато Исус учредява Господната вечеря, много често това е извънредно и стават не 12, а 13 Господни вечери в година. 13 Господни вечери за една цяла година, 365 дни. Толкова ли са много? И някои казват, е, той месец няма да взема. Защо ви, мой брат? Ако имаш проблеми със съвестта си и това те кара да не вземеш, защото, забележете, първата църква постоянстваше преломяването на хляба, участието в Господната вечеря. И нещо повече, там не взимаха в месец един път, там взимаха поне седмицата един път. Това означава много, много повече от нас. И тези хора постоянстваха, разбираха колко е важно участието в Господната вечеря. Можете ли да погледнете и да видите, ако искате да имате успех и да бъдете развързани, постоянствайте в това, в участието ви в Господната вечеря. И четвъртото беше молитва. Първата църква се молеше. Да, в началото сигурно е било трудно, в началото сигурно не са знаели. Не знам Исус как ги е учил да се моли. Дали им е давал възможност, когато той се моли на глас и те да го слушат, не знаем. Но виждам, че много често неговите молитви бяха усамотени. Той ги оставяше и отиваше някъде и започваше да се моли. Но и съм убеден, че имал и общи молитви с тях, в които той ги е водил, за да ги научи как. Защото ние много често се говорим за правила, за стъпки, за начини, но разговора, който, защото това е молитвата, разговора, много често не трябва да бъде с правила. Просто заставаш и му казваш, татко, и това, което е в сърцето му, го казваш, по един детски начин, ако искаш. В очите на Бога ние сме едни деца. И сме си деца. Защото, забележете, Той е Бог от вечността, без начало, без край, а ние колко години сме? Колко е най-възрастни? Вчера чествахме 80 години тук на мой близък брат. Ядахме, пихме и се веселихме, защото станал на 80 години. И даже се шегувахме, като стане на другите 80, той ще ни се обади пак и ще се съберем. Това значи на 160-та годишнина. Такава вяра има, че ще изкара до тогава. Да. Она чака вечност, слава Богу, че тя няма да свърши. Тук и 160 години да се повярвате и те ще свършат бързо-бързо. Аз така, като сме се коментирали, и веднага се сещам от Библията един пример. Най-възрастният човек е живял 969 години. Матусал, мисля, че беше, нали? Питам, някой от вас познава ли го? 969 години, пък никой не го познава. Биле са и казва, дойде, роди се, живя и си премина. И местото му го не помни вече. Ние не го познавам, не знаем кой е. Но ако той е при Господа и ние ще отидем там, един ден ще го видим. Най-възрастният човек на планетата, който е живял тук. И така, това е за услето. Аз искам да ви попитам. Вижте тези две области, в които да се проверите, да не би да сте вързани. Едното е греха и слабостите. Значи, като казвам за греха, не става въпрос да станем безгрешни. Но не ми минава такава мисъл. Обаче, да не обичаме греха. Онова, което знаеш, че е грях и можеш да не го правиш, просто не го прави. Удалечавайте се и бягайте от него. Второто нещо е житейски грижи, примамка на богатство, пожелания за други неща.
Задоволявайте се с това, което имате днес. Ако можете да спечелите с честен труд и не за сметка на Бога ви, на вярата, защото нали, точно това говорихме, че една от причините на връзването, това са житейските грижи, примамка на богатство. А ако искаме честно да ги спечелим, това е много труд. Всеки бизнесмен може да го каже. Ако искаш да спечелиш с честен труд, т.е. да станеш богат честно, трябва много труд. Много труд. Сутрин, рано, до късна вечер, през нощта планираш, сметки правиш, понякога ги сънуваш и видения имаш. Дай Боже, някой от тях да са от Господа и така да има успех и напредък. Но това са двете неща, за които искам да не бъде нито един от нас вързано осле. И винаги да знам как да се развършим, ако Господ, ако потрябваме на Господа. Сега, второто мисъл, на която искам да спра внимание, вижте как народа, какво въодушевление настъпи, когато Исус се появи и тръгне към Ерусалим. Да. Микрофончето. Аз ще говоря високо. Добре. Тази тема наистина е от Бога, защото аз като си идвах насам, си викам, брат Данчо, дали ще проповядва днеска? Или аз ще проповядвам и си казах, ако брат Данчо няма да проповядва, аз ще проповядвам за ослето на Господа трябва. Това е пред Бога, ви казвам, над тук честен. Друго иска, обаче защо иска да ви го кажа? Искам да благодаря на двама души, на трима души, които оставиха, те са бизнесмени, работят от сутрин до вечер, оставиха препитанието си, заплатите си, надника си, за да дойдат и да ми помогнат да се върнем бързо. Знаете, че в Англия имахме бизнес и имахме един огромен склад, пълен с 110 палета с стока и с около 30 палета боклуци и дървен материал 10 кубика, който бяхме направили втори етаж. И искам да благодаря на брат Йосиф и на брат Руси и на тяхните съпруги, и брат Стоян Джоглев, той е заболекар, има пациенти, те двамата са бизнесмени, имат клиенти, оставиха всичко и 10 дена дадоха от живота си от сутрин до вечер да ми помогнат да си дойдем час по-скоро и да се освободим от ангажименти в Англия. Ето това е пример, ето това са две ослета, две макарите, заедно с тяхните магарици, които, когато им каже някой на Господа трябва, да се случва. Вчера он един говорих с едно магаренце и му викаме на Господа трябва, що той вика, да, ама аз трябва да гледам най-доброто за себе си. И обикновено за магарето най-доброто са магарещите трябва. Обаче Господ ти е приготвил нещо повече и трудът ти в Господа не е напразно. А прагматичността в християнството убива възможността Бог да прави чудеса. Позволи на Бог да прави чудеса в твоя живот, като не търсиш най-доброто за себе си, а търсиш най-доброто за Божия деца. Да бъдем дете. Не, няма проблем. Втората мисъл, върху която искам да спра вниманието ви, е въодушевлението, което настъпи, когато Исус тръгна към Ерусалим. Откъде дойде то? Вижте предната глава, която разглеждахме, 20-та, и тя завършва така, когато Исус отваря очите на двама сляпи. Ако се върнете малко назад още, ще видите, изцелява прокажения, изцелява жената с 12 години кръвотечение, почти от смърт синът на царския чиновник и други случаи, които тези дела и словото, което проповядваше,
стигаше до народа. Те виждаха. И затова винаги, където се движеше Исус, с Него се движеше и огромна тълпа, народ. Защото искаха да видят, да се докоснат, да чуят Словото Му. Ставаше им хубаво, не знаеха защо. Виждаха как сляпи проклещат, прокажени се отчувстват, куци прохождат, мъртви биваха възкресени. Това ставаше пред очите им, и то на много хора. Никой не можеше да го отрече. И затова, когато имаше спорови, кой е той, се промъкна и главната и голяма мисъл, която е истина, че той е Месията. Това заседна в съзнанието на народа, че Исус е Месията. Да, книжниците и фарисеите до последно упорстваха и се бориха и успяха да го разпънат. Обаче голяма част от народа, виждайки, слушайки думите му, делата му, бяха убедени, че това е Месията. И съвсем естествено, когато тръгна към Ерусалим, вижте, тяхната идея и тяхната мисъл беше да го закарат царския дворец. Много искаха, само той трябваше да каже да. И той тръгна. Интересното е, че ослето, като се качи, не ослето го водеше, ами той водеше ослето в посока към Ерусалим. И тръгвайки към Ерусалим, всички очакваха, че Исус ще влезе в царския палат, царския дворец, и там народът щеше да го прогласи за цар. Как щеше да стане промяната? Как щяха да свалят царят, който в момента беше? Не знам. Дали бунт, дали въстание, дали по мирен начин, дали и самият цар нямаше да припознае Исус като Месия и сам да отстъпи и да каже: ти си достойния, аз не съм достоен да развърша ремека на обущата ти. Не знаем. Обаче, тръгвайки към Ерусалим, Исус направи един ход, който ги изненада. Той не отиде към царския палат, а сви и отиде в храма. Когато отиде в храма, направи бич от върви и започва очистването му. И каза: домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. Каква е идеята и каква поука Бог иска да ни каже? Защо точно това събитие следва тук? Исус влиза в храма, а не отиде в царския палат. Защо народа ни го принуди да отиде там? С това действие Исус показа на народа причината. Защо той в момента не може да ги освободи? Защото тяхното въодушевление, това, че той е Месията, че това е Израелевия цар, означаваше край на робството. Те бяха под римско робство. Ако това е Месия, ще го поставят на трона, ще стане тяхният цар и той ще ги освободи. С Божията сила, с Божията подкрепа, Божието съдействие. Кой може да спре Бог в неговите действия? Никой. И така се мечтаеха, и това беше тяхната мечта, че така това ще се случи. Обаче, отивайки към храма, правейки бич от върви, прикатури масите, започна да го чисти и казва: домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го направихте разбойнически вертеп. Вижте какво е храма. Вижте в очите на Бога какво е църквата. Молитвен дом. Място, където идваме първо да се срещнем с Него, да се срещнем един с друг и така да се отидем щастливи от общението, както с Бога, така и един с друг. Това е църквата. Основното. Нали казахме по учението на апостолите, общението един с друг. Имате ли нужда от общение един с друг или се казвате: аз да съм жив, пък след мен потоп? Не. Ние имаме нужда един от друг. Както аз, от вас, не само за това, защото като говорят има кой да ми слуша. Не за това сме станали пастори, повярвайте. А за това, що сме брати и сестри и взаимно, тук може би
ще вмъкна още една мисъл, която е важна. Ние повярвахме в Бога. Чудесно е от атеизъм, от безбожие, да научиш истината, че има Бог и да вярваш, че има Бог. Втората истина е, че Исус е Спасител. Приехме го за личен Спасител, покаяхме се от греховете и се новородихме. Станахме Негови синове и дъщери. Това е страхотна истина. Аз съм Негов син. И това всеки ден си го казвам. Няма как да не го кажа, защото като се молиш, аз се обръщам, татко. И той казва, ето ми. И разговарям всеки ден с Него, чрез Неговото Слово основно. Трето, кръщението в Святия Дух. Божията сила, Божият Дух обитава вътре в мен. Той желае това, Той го иска това. След като сме очистени и в едно чисто сърце, ние го помолим да влезе и да обитава в нас, Той го прави. И това беше Негова промисъл, Негова грижа. Няма да ви оставя сирата, ще ви изпратя друг утешител, Святия Дух. Вижте, Той го изпрати, за да не бъдем самотни, да не бъдем сами, а винаги придружавани с Божия Дух, Божията сила. Това означава закрила, защита, промисъл и каквото още може да наредите в живота си. Общо, с една дума, благословение. Така че, дойде кръщението в Святия Дух, истината за освещението, че Словото и Духът, този Святи Дух, който обитава в нас. И сега, защо го прави Бог всичко това? Защо след като сме новородени, спасени, Той ни вземе горе? Знаете ли, че може и това да го направи? Не, ние оставаме тук, за да станем Негови слуги, за да послужим на Бог. Не е възможно да се преживяло истинско новорождение, кръщение в Святия Дух и да позволиш на Словото да започне да ти променя съобразно Божията воля чрез Словото и ти да приличаш на Него и хората да правят разлика преди какъв си бил, преди да повярваш и след като повярва какъв си, няма как да затвори устата. Тя ще работи. И това е, може би, чест и привилегия да станем Негови слуги и Негови работници. Това минава ли ви на ума, че Бог един ден ще ви призове? Може би се повярва скоро, преди половин година, може би година. Минава ли ви на ума да се подготвите? Когато говорим всеки ден да работи върху Божието Слово, молитвата, църквата, то е не само за личен план, но то е за да ви подготви за да работите за спасението на други хора. Както някой дойде и ми каза на мен, както имаше пастър, който ми проповядваше, както имаше братя и сестри, които ми обгрижаха, когато влезах в църква и имаше към кого да се обърна, когато имах въпроси, когато имах нужда, когато имах проблем. Така сега ние сме тези, към които ще се обръщат. Ще бъдем потърсени, ще бъдем попитани и така нататък. И няма да се очудвате, ако ви звънне телефон от 12 часа и брат те се обади и каже, брат ми, имам нужда от твоята молитва. И ти да му кажеш, ей, сега ли намери бе 12 часа? И сега му е проблема. Когато му дойде проблема, когато дойде болката, тогава вика човек. Когато се дави, тогава вика помощ. То не е когато е на брега първо да извика помощ, па след това да влезе да се дави. Исус влезе в храма, за да покаже причината, поради която Израел беше под римско робство. И с това той им казва, ако вие очистите храм, а с което пък и Бог казва тази вечер на всеки един от нас, ако ние се научим и знаем как да очистим сърцето си, което е Божия храм, уверявам ви, Божията слава, Божията сила ще почива върху нас. И никой не може да спре благословението на Бога в живота ви. Никой.
храма. Това е причината, ако има робство. В книгата на царе и съдии, по-скоро царете, но и съдии също, но царете се казва, че когато царят търсеше Бога, Бог го благославяше и той стегляше целия народ към Бога. Обаче имаше много царе, особено израелевите царе, след разделението на Божия народ на Израел и на Юда, виждаме, че имаше царе, които още встъпването си в служба, в царуването, започваха да се отричат и да се оттеглят и от Бога, и от правдата и чистотата. И тогава какво се случва? Целият народ тръгваше назад. Бог се оттегляше от тях и те попадаха под робство. И това е една и съща история. Една и съща история се повтаря в съдии и в царе. Когато търсиха Бога, Бог ги благославяше, избавяше, издигаше. Когато оставяха Бога и Бог ги оставяше, нямаше. Къде че го оставят, там е той. И когато решиш и дойдеш на себе си, трябва да се върнеш там, къде си го оставил, той те чака. И пак можеш да продължиш в благословение. Така че, вижте колко е важно храмовите ни да бъдат чисти. Чисти за Господа. Чисти за Божието присъствие. Чисти за Божието благословение да тече в живота ми. Не само заради мен. Пак казвам, ние не живеем вече само за себе си. Ние сме Христови и живеем за Христа и един за друг. Аз имам нужда от вас и вие имате нужда от нас. От Божите работници. Ние сме части на едно огромно Христово тяло. Да, ще дойде ден, когато ще отидем горе, но знаете ли, и там живота няма да бъде пасивен. Ще има труд някакъв, но ще изпитваме удоволствие. Някой да ни каже и там ли, бе, там ли ще работи. Цяла вечност. Ще работим сигурно нещо и то ще бъде приятно, без неправда, без грях, без нещо, което ти не искаш да правиш, нещо, което не е полезно, а всичко ще бъде за общото благо. И когато почисти храма, ето, момент само. Виждаме негодованието на главните свещеници и книжниците, като видяха чудесните дела, които стори децата, които викаха в храма, осадна на Давидовия син, възнегодуваха и му рекоха: чуваш ли какво казват тия? А Исус им каза: чувам. Не сте ли никога чели? Из устата на младенците и сучащите приготвил си хвала. И като ги остави, излезе вън от града до Витания, където пренощува. Чисти храмови, славата Божия ще дойде. И ще виждаме чудесните му дела, които той върши в живота ни. Имаш ли нужда от изцеление? Храма. Почисти храм. Това е твоята и моята част. Да, той ще ни помогне. Забележете, че за развързването на ослето той изпрати учениците. Самото осле не можеше да се развърже. Има много неща, които, когато повярвахме и то с години, някои слабости, които ги влачехме просто в живота си. Някои грехове, които ни измъчваха в живота ни. Бяхме вързани в тях. Не можехме сами да се освободим. Поне при мен не било така за някои неща. И аз се спомням битката, която съм водил. Но интересното е, че като че ли не можех да видя в началото Бог. Само виждах проблема и аз. И какво ли ни правих? Ето, пак ще дам си ни цигари. Ни цигари обаче съм започнал от 6 годишна възраст да пуша. Бях лапе. Аз не бях почнал училище, още тогава забавачката почнахме. Една година ходихме по-рано.
имаше ни бункери до нас с още едно момче и спомням точно какви цигари отидахме да се вземем, на дребно продаваха цигари от Буздаша. Да. Отидахме, купихме си по една цигара и влезахме в бункера и първите опити да пушим. На 6 годинки. И от тогава не спрях. Докато повярвах и чак на 1 юли. Чакайте да видя, тогава ли беше? Да. На 1 юли 72 година. Край. Аз съм повярвал 70-та година, забележете, година и половина водих битка с тези цигари и не можех. И царение получих, новорождение получих, кръщение Святия Дух получих, цигарите останаха. И няма цена представа какво беше. Има тук няколко души, които са свидетели на тая битка, която водих. Те ми помагаха много, за което съм благодарен на Бога и на тях, че те не ме оставиха тогава, защото ако бяха му оставили, аз щях да се върна в света. Те просто виждаха и ме насърчаваха и укрепяваха. Нищо, влеза, купя една кутия цигари, изпуша 3-4 наведнъж и след това ги хвърли ви към край. И това е до следващия час. Що цигари съм изхвърлил, що пари съм дал за цигари, не знам. И това е защото не можех да ги откажа. Но когато дойде времето и каза, Господи, само ти не мога повече, знаете ли, знай точно деня, знаех денят, в който Бог ще се намеси. Това го знаех един месец предварително, на 1 юни 72 година. Аз давам едно свидетелство и казвам, от 1 юли 72 година, първо беше молитвата ми пред Бога, от 1 юли 72 година, вярвам, че моят Бог ще ме освободи. Как ще го направи? Не знам. Мои колеги ми викаха там, където работиха, Данчо, ако ти ги откажеш, ще повярвам, че има Бог. Викам, ще видим. На 1 юли, до 1 юли 72 година, рано сутринта се събуждам, първата мисъл, протягам към цигарата и няма да се не представя какво ми се случи. Отвътре нещо, такова отвращение и това продължава до ден днешен. 1 юли 72 година, повече цигара не. Аз не мога да стоя присъствие на пушача до ден днешен. Без нищо, никаква видима намеса, без да пия нещо, без да правя някакви опити, до тук. От 1 юли 72 година, все едно, че никога аз не съм пушил. А до този момент, моята съпруга също може да питате, защото тогава бяхме младежи, тя беше част от тая група. Има още няколко сестри, които са живи, слава Богу, и от нашата църква са, знаеха каква битка водих. Така че храма, когато храма се очисти и Бог дойде. И чудото се случи. Дали ще бъде за изцеление, дали ще бъде за освободение, за освобождение, дали ще бъде за изграждане, каквото е необходимо, Бог ще го направи. Обърнете внимание на храмовете си, на сърцата си, отношението ви към греха. Нямайте благосклонно, благоговейно поведение към греха. Не благоговейте пред него. Ама аз... Не, мразете го. Душата ви да се гноси от това, което знаете, че е грях. Да, може да го усещате като слабост. Може партинките ви да се треперят. Ръцете ви да треперят, когато дойде слабостта и чувства, че има нужда да издоволиш. Но тогава е нужно вик. Господи, помогни ми. С теб, чрез теб мога да бъда победител. Бог вижда и ще даде победа. Амин. Това е за тази вечер, мили хора. Ако очистим храмовите си, ще влезе тържествено в нашия дом, ще влезе тържествено в нашия град, нашата родина. И България тогава ще бъде спасена. Амин. Нека и ние като църква да бъдем чиста църква. Чистотата на църквата е в личен план. Всеки един от нас е част от тази църква.
аз не искам ти да се грижиш за моята чистота. Да, ако можеш да ми посъветваш, ако можеш да ми помогнеш, винаги с удоволствие. Обаче, основно е погледни на себе си. Ако ти живееш в чистота, аз живея в чистота, ние ще светим. Хората, като ни наблюдават, ще знаят какво трябва да направят, как да го направят. Ако въпреки, че като ни наблюдават, не знаят и не виждат, не разбират, ще ни питат. Пък тогава ще им кажем. И така да бъдем успешни. Амин. Нека да се изправим да завършим. Велики Боже, едно осле ти трябваше, а то беше вързано. И след като беше развързано, ти го употреби според волята си. Не то къде те води, а където ти го насочваше. Аз знае, че ние сме тези ослета, които искаш на своето време ти да ни призовеш и да ни употребиш за твоя слава, там където ти искаш, както ти искаш и колкото ти искаш. Помогни ни през това време, докато дойде тази покана, ние да постоянстваме с Твоето Слово, молитвата, църквата, за да ти дадем възможност чрез тези три ти да ни подготвиш да стане Твои слуги. Защото няма по-голяма чест и привилегия от това ние да служим на Теб и на хората за добро, за спасение и благословение, за спасение на душите и за издигане и прославяне името Исус. Нека кажем амин. Бъдете благословени и имайте една добра вечер.